24 карата и чистото злато. И на БСП отново се падна да работим 24 часа за страната ни, за България. Нещо, което го правим вече повече от 130 години, така че нормално и сега 24 часа да имаме работа, за да тръгне страната в един друг път, който съм сигурен, че всички български граждани го искат, а не това, на което се нагледахме през последните 10 години, а особено последните 9 месеца мина всички граници на разумното. Благодаря. Все още ли държите на взетото решение да не се коалирате никога и по никакъв начин с ГЕРБ? Ние си имаме такова решение на конгреса, така че там нещата са ясни. И като заговорихте за злато, казахте 24-кратово злато. Виждате ли се като златен пръст за някоя коалиция след изборите? БСП никой не може да бъде златен пръст. Около нея може да има мнозинства. Ние можем да определяме на къде да върви България, но не и да бъдем златен пръст.